Благодарим ти, кмет. Една инициатива, която идва при нас да ни напомни важната роля на местните власти и партньорството им с гражданските организации и самите роми за социалното им включване. Говори се от години за ромска интеграция и проблеми на ромите. Сякаш това е вечен проблем и сякаш всички новоуправляващи ще разрешат. Но години наред ясни промени не се забелязват. Една година време е достатъчно. Ако не да се промени ромската ситуация на европейско ниво, то тя да се промени там, където ние живеем, в нашите села и градове. Уважаеми представители на местната власт, уважаеми колеги журналисти, за да се справи с социалното изключване, най-голямото европейско семейство у нас се нуждае от разбиране на проблемите и отдаденост при тяхното разрешаване. Кампанията "Благодарим ти, кмете" предлага една нова гледна точка. Всички местни власти, както и граждански организации и самите роми да участват в процеса за интеграция на ромите. Комуникацията между местна власт и роми като част от гражданското общество, за съжаление, е една празна ниша, която "Благодарим ти, кмете" запълва по един много ефективен начин. Единствено дебатирайки и дискутирайки спрямо ромския въпрос, ние ще можем да разберем повече за себе си, за да може да имаме едно по-добро утре. Една поговорка гласи: никога не е късно. Не е късно за какво? Не е късно да променим негативното отношение към ромите. Ако само чуваме за ромите, ние ще ги забравим. Ако само виждаме ромите, ние ще ги запомним. Само ако живеем с ромите, като граждани с граждани, ние ще ги разберем и ще ги приемем като част от нас. Здравейте, приятели! Приятели ви наричам, защото аз самия вярвам в приятелството. Да се ангажира местната власт, да се ангажира националната власт, лицето на Народното събрание и Министерския съвет, да се осъществи мониторинг и да се проведе публичен дебат, където да бъдат ангажирани и роми, и не роми. Ние сме млади хора, които искаме да покажем на българското общество, че бихме могли да бъдем не само полезни, но бихме могли да се развие, че ромите не сме онова, което ни представят по медиите. Уважавайки и зачитайки ромите, ние уважаваме себе си. Нека да се уважаваме. Време е за действие, защото е време за отговорност, време е за овластяване, време е за активност, гражданство и прозрачност. Ромите са съграждани с неизползвани възможности. Благодарим ти, кмете. Една инициатива, която идва да ни каже, че ромите са човешки ресурс, който чака да бъде усвоен от обществото, икономиката и културата. Ромите и не ромите трябва да споделят отговорността като граждани. Нека всички заедно с местните управляващи, медиите, правителствата да се ангажираме и да направим Европа по-равноправно място за ромите, а самите роми граждани с използвани възможности.